Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта Investor.bg. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Започваме с ситуацията в Афганистан. Завръщането на талибаните на власт е ново предизвикателство за социалните медии. Какви са притесненията на Facebook, Twitter и другите играчи? Да, точно така. Наистина, оказва се, че това е представлява предизвикателство дори и за социалните мрежи, бързото превземане на Афганистан от талибаните. По отношение по-специално на обработката на съдържанието, което се създава от групата, считана за терористи от някои световни правителства, но не от всички, разбира се. Да погледнем какво става във всяка една от социалните мрежи. Първо да започнем с Фейсбук. Понеделник тя потвърди, че определя талибаните за терористична група и забранява публикуването на тяхното съдържание в своите платформи. Обаче се съобщава, че членове на талибаните продължават да използват напълно криптираната услуга за съобщения на Фейсбук WhatsApp, за да комуникират директно с афганистанците, въпреки че компанията би трябвало да забрани това съгласно правилата срещу опасни организации. Пред Reuters говорител на Фейсбук заявява, че компанията следи отблизо ситуацията в страната и че WhatsApp ще предприеме различни действия по всички акаунти, за които се установи, че са свързани с санкционирани организации в Афганистан, което може да включва всъщност и премахване на отделни акаунти. Какво се случва с Twitter, мрежата за микроблогинг? Говорители на талибаните с стотици хиляди последователи разпространяваха актуализации по време на превземането на страната. Попитана от Reuters за използването на платформата от талибаните, компанията цитира политиката си срещу насилствени организации и речта на омразата, но отговори на въпросите на Reuters как прави класификациите си. Правилата на Twitter всъщност показват, че не се допускат групи, които популяризират тероризъм или насилие срещу цивилни. Като цяло обаче завръщането на талибаните в страната поражда опасения, че те ще се преборят със свободата на словото и правата на хората, особено правата на жените, и че страната може отново да се превърне в рай за глобалния тероризъм. Представители на талибаните междувременно издадаха изявления, в които заявяват, че желаят международни отношения, честни и мирни международни отношения, и обещават да защитават афганистанците. По принцип, през тази година големите фирми за социални медии взимаха високопоставени и понякога доста трудни решения по отношение на това как да подхождат към управляващи световни лидери и групи за власт, групи, които държат власт. Това, например, включва и противоречивото блокиране на акаунта на бившия президент на Съединените щати Доналд Тръмп заради подбуждане на насилие по време на бунта в Капитолия на 6 януари и забрани за използване от страна на военните в Миянмар на фона на преврата в страната. Фейсбук, която дълго време беше критикувана за това, че не успя да се справи с речта на омразата в Миянмар, заяви, че превратът в Афганистан ескалира риска от офлайн насилие и предишни нарушения на правата на човека са допринесли за забраната на управляващите. Компаниите по принцип са подложени на сериозни критики от страна на световните законодатели и регулаторните органи заради огромното си политическо и огромното икономическо влияние, но често зависят от държавни назначения или официални международни признания, за да определят кой може и кой не може да използва техните сайтове. Също така им помагате да се определи кой може да бъде проверяван, разрешен за официални държавни акаунти или пък може да получи специално отношение по отношение на речта, нарушаваща правилата заради стойността на новините, които произвежда, или приноса му като цяло, или защото в обществен интерес. Обаче, разлики в позициите на технологичните компании показват, че подходът не е еднакъв. Да погледнем към YouTube, компанията за видео на Alphabet Holding. Тя отказва да коментира дали забранява изрично използването на услугата от талибаните, но заяви, че нейната услуга разчита на правителствата да определят кои са чуждите терористични организации.
което да подпомогне пък прилагането на правилата от страна на YouTube. По принцип YouTube в тази политика се ръководи от списък на Държавния департамент на Съединените щати за така наречените чужди терористични организации. Него обаче талибаните не фигурират. Вместо това Съединените щати класифицират талибаните като специално определени глобални терористи, което всъщност замразява американските активи на тези хора, на талибаните, и забранява на американците да работят с тях. Но нещата се усложняват още повече и от факта, че повечето страни не показват признаци, че ще признаят така или иначе талибаните. Макар че позицията им на световната сцена може да се промени, докато те затвърждават контрола си над азиатската държава. Какво казват някои специалисти? Цитирам Мохамед Сината Сейеч, изследовател по сигурността в Южна Азия и докторант в Единбургския университет. Той казва, че до някъде талибаните са приет играч на ниво международни отношения, имайки предвид разговорите, които по-рано и Китай, и Съединените щати са провели с групата. А ако това признание в даден момент е на лице, тогава за компания като Twitter или пък Facebook, вземането на субективно решение, че тази група е лоша и няма да бъде приемана, ще създаде допълнителни осложнения, казва още той. Така че със сигурност и социалните и на социалните мрежи никак не им е лесно в тази нова ситуация. Бой, остана ясно, че Пекин притежава дялове в местните дружества на ByteDance и Weibo. Разкажи ни подробности. Да, точно така, което пък може е факт, който може да предизвика допълнителни опасения на Запад. Обаче, както и ти каза, става дума за местните дружества. Наистина, китайското правителство е придобило през последните няколко месеца дялове в китайски предприятия, собственост на технологичните компании ByteDance и Sina Weibo, и то на фона на засилващите се регулаторни мерки срещу индустрията. За тези дялове стана ясно от корпоративни документи, които са подадени до местните регулатори. Longtao Zhongwen Technology, която е собственост на три китайски държавни дружества, включително и на фонда, подкрепен от основния китайски интернет регулатор, държи 1% дял от Beijing ByteDance Technology. Това е китайското дружество. Делът дава на Пекин място, право на място в борда на държавното, на дъщерното дружество, което притежава някои от бизнес лицензите, които обхващат, например, Доян и Туан Тяо. Доян е всъщност популярният местен вариант на видеоуслугата TikTok. Това обаче не дава на китайското правителство никакъв дял в превърналото се в истински хит приложение на компанията за кратки видеа TikTok, което така или иначе не се предлага на китайския пазар. Подразделението Longtao Tangda Technology по подобен начин пък притежава 1% дял в Beijing Weimen Technology. Това е основното местно дъщерно дружество на Weibo. Weibo не е отговорило на исканията за коментар от страна на Reuters, но в заявлението до регулатора се казва, че нейното звено е получило инвестицията от Ланта Тонда през април 2020 година и че в крайна сметка държавната компания има право да назначи директор в тричленния борд на директорите. Приложението за корпоративна информация Танянча заявява, че прехвърлянето на дял от Байден се регистрирано на 30 април 2021 година, така че това е било горе-долу наскоро, при няколко месеца. И макар че китайските регулатори ограничиха редица сектори, в крайна сметка именно технологичните сектори поеха някои от най-суровите досега мерки, а регулаторите твърдят, че продължават да са загрижени за редица проблеми, включително пазарната мощ на технологичните гиганти, управлението на потребителските данни. И затова те стартираха антитръстове проверки, отмениха някои сделки и публикуваха и нови насоки за сектора. Така че тепърво ще следим наистина какво се случва и с регулацията в китайския технологичен сектор. Благодаря ти за тази информация, Бойо. Главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов с актуалните новини от света на високите технологии.